Здравейте, аз съм Пламен Герганов и днес ще говоря за една много интересна тема, която е използването на инструменталите при работа с народни песни, заучаване на народни песни. Инструменталите, които се използват в работата с, особено с подрастващи деца, във връзка с народните песни, може да бъдат много полезни, могат да бъдат и доста вредни. Защо? Защото инструментала като такъв, вече като готов запис, има записано готово темпо, скорост, с която се изпълнява съпровода и съответна тоналност. При една по-добра работа на преподавателя, който е с техника, може да бъде коригирано както темпото, така и тоналността, но това не може да бъде в много големи рамки, защото се нарушава самия запис, качеството на записа. Особено ударните инструменти, тези, които са съпровождащите, се получава при забързване особено или при много голямо забързане, много голямо забавяне, се получава един дисбаланс. Прескачат, препускат и се получава нещо неестествено като звучение. Същото е с тоналностите. Ако се транспонира една готова аудио, направено в MP3 или WAV, аудиоформат, ако се променя тоналността повече от максимум 3 полутона, възходящо или нисходящо, започват да звучат неестествено съпровождащите инструменти. Защо? Защото те си имат диапазон. И когато вие излезете от този диапазон, те започват да звучат като някакви съвсем други, непознати инструменти. Например, песента, която сега ще ви пусна, се казва Елено Моме. Тя е много популярна. Тя се направи с виртуални инструменти, MIDI инструменти. Съвсем простичък съпровод, както на барабани, така и мелодия да се чува и хармония някаква. Съвсем основно. Защо трябва да има мелодия, когато се пеят песните и се използват инструментали? Защото особено при подрастващите, укрепването на интонационно вярното пеене, особено, вярното интониране, те се нуждаят от една така инструментална подкрепа в този подготвителен етап да могат да пеят с помощта на някакъв музикален инструмент. Ако те самите не могат да си го изсвират на музикален инструмент и да го изпеят, то трябва да има някаква основа, на която това нещо да се случи. Само че когато се прекалява с инструментал или се работи единствено и само с инструментал, тогава се получава едно свикване с точно записаното темпо, същата тоналност, която е записана, и при едно дете, да речем, което не е работено по друг начин или не е имал корепетитор, съпровод жив, който е бил, независимо с какъв инструмент, в даден по-късен етап, в който се наложи това дете, примерно, да пее с съпровод на оркестър или един изпълнител, който да съпровожда, се получава един дисбаланс. За детето е стрес или вече големия човек и е свиквайки само с инструментала, при него се получава едно объркване, когато наживо му се съпровожда. Същото може да стане и когато се работи единствено и само с инструментален съпровод наживо. И то с един и същи човек. Защото си свикват помежду си, да речем, един корепетитор, който си има маниер на работа и детето работи с него и свиква с този маниер на работа. В един определен момент се променя този съпровождащ музикант и за този изпълнител става много трудно да се напасне на новите тенденции. Това, което аз прилагам, е нещо доста простичко, но специално за мен върши работа в пряката ми дейност, защото аз използвам програмата MouseCore.
Какво представлява тази програма? Програмата е нотиране на съответните песни. По този начин аз накрая ги миксирам и те излизат в аудио формат на съответната песен. Така, тук мога да коригирам както баланса на звучене между отделните инструменти, силата на съпровождащия глас, който свири мелодията на песента, същевременно мога да променя и темпото. Като цяло може да бъде транспонирана самата песен, което също дава добър вариант за работа в естествена среда. Например, преди няколко дни ми се случи с дете, което дълго време е пяло една песен с височини си на първа октава до ре на втора октава горе-долу, нали, преходни. И в един момент детето не можа да изпее. Наложи се на момента да транспонирам, както се казва, екстремно, за няколко секунди. И тогава, използвайки MouseCore, можах да транспонирам цялата песен, да променя темпото. А същата песен пък в същия ден искаше друго, само че момче, да я пее, което пък се наложи съвсем друга тоналност да бъде, с разлика някъде около 4, мисля, че 5 цели тона, което се наложи да пререда някои инструменти, защото излизаха извън диапазона, но пък този новия вариант, който се получи транспониран вариант с естествено звучение на инструментите, които бях вложил. Например, тук има бас-китара, има барабани. И когато се налага транспониране, барабаните не се транспонират, а транспонирам останалите инструменти, като се съобразявам с диапазона, възходящо и нисходящо, за да могат да звучат що годе естествено и нормално. И този инструментал, за който говорим, който вече стана бизнес-индустрия, тези инструментали са финалната фаза, когато вече всичко е отработено и се знае каква е тоналността, какво е темпото, за което се търси. Песента е много добре отработена и не се налага да се правят някакви корекции. Така че, когато търсите инструментали или използвате инструментали за финално участие в концерт, било то на конкурс, имайте предвид песента да е много добре отработена, да е много добре научена, защото понякога се налага транспонирането или тоналността, в която да бъде песента, да бъде дори с четвърт тон по-висока или по-ниска от посочената тоналност. На мен ми се е случило това нещо. И в тази корекция, тя е вече финална, тя се прави за инструментал, който е само за един единствен човек, а не за обща употреба. А тези, които са за обща употреба, пак казвам, заучаването на песни чрез тези инструментали трябва да бъде в умерен порядък и в крайна сметка да не се получава така, че да бъде за сметка на труда и работата на корепетитори. Колкото и да е некачествена работата на някои корепетитори или в някои населени места, където няма кой да ползват и ползват който иде, те са по-добър вариант, отколкото и най-перфектният и добър инструментал, който имате или който аз мога да ви направя, защото това е рамка. Инструментала е някаква рамка, някаква кутия. И по този начин рамкирате мисленето на децата в областта на народната песен. А песента, изобщо в фолклора, рамкирането съществува вече в последните няколко десетилетия и това е може би най-лошото нещо, което се налага в народната песен, народната музика,
Някои изпълнители успяват да избягат от рамката, но за съжаление масовото е да се полага такава рамка, рамкиране на народна песен, народна мелодия, включително на импровизации, които се правят върху фолклорни мелодии. Благодаря ви за вниманието!